Аз съм минуто път без БГ и съм тук с Ивайло и Борко. Здрасти, хора! И днес ще играем Soccer Hero. Soccer Hero днес ще играем. Сега кой ще ни е капитана? Кой ще ни е капитана? Ивак, ето с Русия. Он ще не по-готин. Ето с тук. Да, да. Не, няма. Не. Иначе ето ще бъде. Ето Да, от България. Колко рус е? То по-рус от тебе, да. Това така, поне. И почваме първо ниво, ще играя до 10 ниво и ще приключвам с този клип, защото Абонирайте се за Борзузу. Абонирайте се за мене и за... се казва... Борзузу. Неговия канал се казва... Бомбата Боб. Няма така канал. Има. Ако искате се абонирайте. Има само една звезда. А да в канала. Абе, мълчите, бе! Паси! Така, подаване. Да видим сега. Удар към далечния и какъв гол. Аз казах, аз тук трябва да сте. Така. Браво, Ивак! Добре, че си в моята шапка. Да. Не е вярно, това е моята шапка. Испания или Англия? Инглиш. Испания, бе. Инглиш. Бим Давид. Бим Давид. Той центрира! Дали ще има гол? Удари, какъв пропуск! Аре. Ба, защо не ме бил в другия гол? Близо беше. Да. Ивак, припомни ми, че съм близо. Защото последния аз... Гол! Ето е Котовкия. Невероятен гол, брат. Да, Бразилия. Тенкс. И сега, следващото какво ще играем? Още бим фри какво е. Удари, какъв мале! О, мале, какъв гол. Така. Добре, така е. Ами, ще напиша само мимо. Мимо. И край. Ето мимо. 49 номер мимо. Тя... Да видя тук има някакво. Така, удар! Мале, баси това. Така, подаване. Ще подавам на точно. Бил тук. Бил тук. Знам, че не е техния менеджер. Сега ще подам на някой. Ба! Тук някой има ли, бе? Абе, мъкни, бе. Удар, бе. Безплатно. Гол! Мале, долу. Да, тук безплатно ще беше. Долу в далечния баци. Долу. Сега ще да правиш 3 звезди, това не ще да хора. Това е 0 на 0. О, пускам. Сега тук, ако не сте я фанали, съм тапана. Баси. Баси. Гледайте хора какъв гол. Те как ще... Едно бръзде ще направи, даже. Няма. О, тука! Няма да си покарчвам парите. Охо! Тук лошо подаване, не! Fuck you! Направо, хвърля във вратаря, направо. Лошо подаване, драги зрители. Но тука! Значи има добро подаване. Центрира му, но я завъртях, бе! Видяхте ли как излетяха като съм? Удар сега. Аре, моля ти се, бе! Аре, докато не излязва. Така, бе. Така, аре някой, бе! Някой има ли тука? Тук. Няма, он е отиде. Удар, бе! Ето още едно. Гол! Гол, драги зрители! Колко излиш? Невероятен! Тук центрирам и дали ще ми я вземат? Не. Точно им подай на него. Удар! Подаде, той там. Удар, гол! Мале! Ооо! Тук трябваше да имам 30 зива хора. Какво стана? Кай. Той беше направено. TNT water. Later. Later. Как го
Ще направят. Ти започваш една ти изкарваш. Така ще правим. Удар! Гол! Ти трябва да е гол! Пак къде е гол, бе? Бомбата. Обявите се за бомбата, бог. Трябва да подам, то тук го е блокирал. Ето го! Баси майка. Не хоби парите по-добре. Мълчи ти, бе! Ще ме водят тук 2 на 0. Майко! Ба! Сега ще ползва, сега ще направя и вак. Гледай сега. Дай сега за... О, не. Ще скъби. Ба, защо е? По-е на другата страна. Ба! Не. Тук трябва малко лекчо. Бе! Ба, колко лекичко да бия, бе? О, не, бия. Си го изкъби Бия всичките направо. пари на тия. Има фрисия. Гол! Yes! Най-сет. Най-сетне, да. Айде, трябва още им. Бутам напредка. Бутай напред, къде ти взема? Как но... Бутам напредка, нимай, бе. Бутай напред, И подаваме тук Да, на то. супер. Взимаме! Сматия. Не. Той съм от Кристиано Роналдо. Кристиано Роналдо го ни гледала. Как не му се справя? Така. Тук дали ще има гол? Удар! Какъв гол? Кристиано Роналдо няма да ни гледа. Yes! Бебе. Хора, още малко и да мина 9-то ниво и 10-то да го мина и спирам да. Да. Баси. Аз съм вкарал един гол. Yes. Хора, аз забравих да ви кажа, ние сме на Банско, тук на екскурзия сме. Ще ходим до... Днес ще ходим до Рилския манастир. Зато няма много клипове. То кога се правят? То много път, много нещо, много разходки. За един ден. Нали, само за един ден. И то няма смисъл да хода аз да се запиша на екскурзия, защото много път за нищо сега се връщам и пак тук. Гол! Баси гол. Сега нямаш и защо. Баси. И почваме 10-то ниво. Тук е 10-то ниво. Моля се да го мина. Тук не е никой. Той. Аре, моля се. Баси. Опс. Ако сте ме чули, извинете. И моите са цял YouTube. Нали? Да съдат! Защото съдат! Ай, стига, бе, къде Ще тръгваш, взема бе? 2 лева! Не. Тук трябва да подам на някой. Ако YouTube не го види, няма да плащаш нищо. Баси! Защо, бе? Защо тръгва ти, бе? Ай, сега ти тръгни! Подай му, бе! Ади, бе, то няма никой. Особено е тук да подам долния да му, бе. Така Пропуск. Да. Или Аре, бе! колко и са? 8? Ето тук сега някой да тръгне и перфектно ще бъде. Браво! Баси! Хора! Аз имам за малко. Обърни се. Така няма никъде. Гол. Какъв гол? Тук Борето ми помага, хора. И това е нивото. Сега тук да разгледаме какво ни се пада. Не. Номерите. Това ще бъде от мен, хора. Надявам се клипа да ви хареса. Ако е така, абонирайте се, харесайте този клип. И не изпускайте всичко това, което качвам. Чао!